Здравейте! Вие гледате Дами канят и рубриката Музикално. Днес сме си поканили една много колоритна личност. Изпълнителят Джей Джей ни е на гости. Джей Джей, здравей! Добре си дошъл! Много се радвам, че съм тук. Много е забавно при вас. Винаги е така, сега разбираш има какво. Да, добре, добре ви се получава. Колегите са ми луди. Искам първо да те поздравя за празника. Честит! Аз нямам Мартиница сега в студиото, но като излезем, ще ти сложа, понеже няма да ти отива на синята рокля. Добре. Джей Джей, зрителите те познават от екрана и от сцената като много талантлив изпълнител. Но аз искам да обърнем повече внимание на твоята личност. Затова съм подготвила едно много бързо блиц интервю. Готов ли си? Аз започвам, а ти довършваш първото нещо, което дойде на ум. Добре. Хайде. Казвам се. Георги. Само Георги Симеонов. Ти си нямаш фамилия. Няма Георги Симеонов съм. На колко години съм? На 29. Роден съм. В Пловдив. Обичам. Музиката. Мразя. Няма нещо, което да мразя толкова силно, че да се сети веднага, наистина. Да. Бъдето... Не, сетих се, пиле фрикасе. От детската градина го мразя. Преял си с пиле фракасе и отдаваш. Беше кошмарни кожи, пилишки. Безумно. Мразя го това, наистина. Добре, продължаваме. Първото нещо, което правя сутрин е... Да си измия зъбите. Никога не бих? Какво не бих? Не знам. Никога не бих скочил с бънджи, между другото. Значи следващия въпрос е страх ме е от... Зми. Ами ще кажеш от високо. Не от зми. Ти ме изненадваш. През свободното си време... Ходи на кино, с приятели излизам винаги. Ако бях животно, щях да съм... Маймуна. Ще ти отива. Море или планина? Море, със сигурност. С мъж или жена? Жена, зависи. Зависи. Добре. Като кой да пуша наргиле, с мъже определено. Така ли? Да. Супер, спирам до тук, защото става много интимно това блиц интервю. Аз искам да си поговорим за нещо, което много скоро стана факт. Твоя нов сингъл. Да. Ти изкара едно страхотно видео. Благодаря. Предлагам първо да го изгледаме и след това да коментираме. Добре. Екшън. Да докараш рая в тая стая. Добра си, без да се стараеш. Аз ще съм банкера и бижутера. Ако си дама, ще съм офицера. Вечеря на Венера, бомбониера. Догоре с фокуси си, нямаш бариера. С тебе ще играем, без грешка или просто изхвърчаш като пешка. Два през нощта и в 7 сутринта. Звънни ми и доставка ти правя до дома. Кажи ми само, че го искаш и готов, веднага съм да стана твоя дилър на любов. Искаш ли по ръба ти да водиш и речника ми да е без не. Искам пак, искам пак, ти ми трябваш спешно моята доза от любов да ми дадеш. Ти, точно ти. Това парче е много готино. Да. Как си реши да го направиш? Как ти скоро работиш този екип? Изглежда супер професионално снимано видеото. Поздравление, много ми харесва. Благодаря. Аз написах тая песен преди около 4 месеца. Да, мелодията е моя. Около 4-5 месеца някъде всъщност направих музиката за нея. Вдъхновен от бита на Джей Си, той даже мисля, че спечели, той спечели награда за битмейкър на годината на хип-хоп наградите. Mm-hmm. А пък Анастасия Мавродиева,
облече в думи идеята ми за това, какво искам да изразя с тая песен. А ти писал ли си текстове до сега, Джей? Ами, писал съм, да. Получава някакви... Не особено. Аз съм повече по композициите на мелодиите, по-скоро, отколкото текстовете. Много съм клиширан. Всичко е сега, тук, веднага, разбрах, така, някакви глупости. Нямам кой знае колко... Колко време е нужно за да се направи едно парче всъщност от създаването на музиката, текста? Колко време ти отне примерно за Дигор на любов? Зависи. Ами аз го подготвям, да, около 4 месеца подготвям този проект. От лятото някъде, края на лятото и всъщност го презентирах в началото на декември. Така че те са различни факторите, които определят за колко време може да се случи една песен. Това е да направиш, нали, добър аранжимент, мелодията, която аз си написах ясно, но текста за колко време ще се случи. След това идеята за видеото. Ти винаги ли работиш с един и същ екип? Мисля, някой, който се е доказал, че... Ами, не, между другото, за първи път работя с Джейси и с Анастасия и се получи много добре. Иначе с Ники Нанков... Значи ще продължиш за бъдеще? Да, най-вероятно. Започвам да правя ново парче, между другото. С Ники Нанков съм правил и други видеа. Видеа съм снимал с него. Ние сме се намерили вече, напаснали. Но пък с Радо Гочев, който беше оператор на целия клип, работих за първи път. Изключителен професионалист. Къде сте имал? Това някакви халета, нещо неонови светлини. Снимахме в един мол, където специално построиха две студийни площадки. Специално за клипа? Да, където снимахме и на паркинга на този мол, много як паркинг има, който по принцип мисля, че не се е използвал от посетителите. За комерциална цел? Да. Само да. За клипове? И снимахме и по улиците на София, около Връстното, Цариградско шосе. Колко време ви отне да снимате клипа? 2 дни? Не, успяхме да се вместим в 17 часа. Снимачен ден, да, от сутринта до другата сутрин. Успя да изглеждаш еднакво свеж и от началото, и в края на 17-я час. Еми да, когато ти знаеш, че когато си на снимки, няма никакво значение. В смисъл, мобилизираш се и нещата се случват. Каква е тая кола, дето е вътре? Много е яка. Много интересна. Това е последен модел Dodge Challenger. Американски автомобил. Да, решихме, че като съм дилър на любов, трябва да имам някакъв супер як автомобил, дето много бързо да разнасям тая любов. Наляво и надясно. И като звъннат за миг да съм на място и да дарявам. Продължаваш ли да приемаш поръчки все още? Да, чакам. Пишат между другото, всички могат да ми пишат в Фейсбук. Да, едни прекрасни дами от Азия бяха на гости. Да. Те имаха нужда от любов. Малко бяха кисели. Нали, а пък ти така пръщиш. Браво. Да явам любов постоянно. Пръскаш. Добре, а защо? Каква е причината да не изкарваш много често нови сингли? Ами, вдъхновение. Аз правя песните Липса си сам. Липса ти вдъхновение. Да. Огледай се! Огледай се! Виж! Мисля, че си заета. Да ти кажеш. Е, така е. Да, тук може би трябва да благодарим на господин Захариев. Да, да го благодарим на кой още? На Хари. Да. На Йори. Да се чувстват всичките поздравени. Да. Наши приятели, които всъщност ни срещнаха и аз съм много щастлив от нашето познанство. Да, ние с теб се познаваме от преди това. Аз също се радвам, че ти имам и като приятел. Да. Добре, искам сега да кажем нещо друго. Ти преди това си участвал членувал си в една група, 032. Да, 032. Какво се случи там? Ами, бяхме много малки, когато започвахме, някъде на 16-17 години. Имахме много успешна кариера, много видеосингли, концерти. Ама защо създадохте тази група? Така от няма какво да правя, нали? Тинейджър съм тук, имам малко свободно време, дай ще правим една група. Всички сме много за музиката и всички сме от Пловдив, нали, когато това се случи. Имаше един караоке конкурс на първия бирфест, който се случваше в Пловдив. Това беше преди много години, повече от 10 години. И решихме да се явим там, да пеем. Много малки, много притеснени, въобще, нали... Страдал ли си някого от сценична треска? Ти не ми приличаш на човек, който се притеснява. Хората, които ме познават сега, никога няма да предположат, че аз бях много притеснителен човек всъщност. На първите ми интервюта при Ники Кънчев и при Драго Драганов, когато ми питаха някакъв въпрос, започнаха да ми треперят колената. Сериозно? Да, и не можех да отговоря. Ей, така се гипсирах и заставах и добре, че бяха с още три момчета, които да поемат това.
Но аз съм принцип много притеснителен, но с времето някакси го израснах и като се опознаеш повече, като си се чувстваш добре в себе си, някакси да си по-уверен. Почваш да се изразяваш достатъчно добре, така че да те разбират. Добре, ти имаш доста екзотична визия, има някакъв микс в тебе. Смисъл, майка ми беше преди мен на интервю, между другото. Добре, а защо? Защо си толкова дръпнати очите? Защото съм прабългарин. Прабългарите? Да. Ами всъщност, да, прабългарите са идват от монголоидната раса, така че някъде в мен е останал някакъв такъв ген. Не знам моите предци извън тези, които сигурно познавам. Сигурно много често ти го задават този въпрос. Всички, да, всеки с който се запозная, ме пита дали... Не се ли са чули, нямам... ти говорят на английски директно, например, някъде в ресторанти? Много пъти, много пъти. Да, най-смешното е, като ходя в чужбина, че ме мислят за Сай, този Gangnam Style. А, да. Значи в Харлоц, в Лондон, имаше едно момиче, което изпадна в истерия, като ме видя САААА! Почна да крещи. И аз викам, боже, това момиче, какво направи? В мига, в който започна да крещи САЙ, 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 САЙ. И аз викам, ахо, значи... Другото, като смисля, наистина имате нещо общо. Да, той е такъв един дундю. Освен, че правиш хитове, с какво друго се занимаваш, Джей? Преподавам пеене. Ето, това е яко. Имам около... Има много деца и не само деца, с които се занимавам. Ти си една многодетна майка. Има много деца. Еми да, те вече няма такъв закон, който ограничават в Китай да се ражда, така че... Каква е възрастта на дечицата, които идват? Най-малкото ми детенция е на 6, най-възрастен ми ученик е на 55-56, може би. Да. Значи деца от 6 до 55. Да, примерно. Във всеки един има порив... за музика и когато... Сериозно ли? Да. Дори в мен? Ти ми връщаш надеждата, човек. Все пак беше диджей преди известно да, време. Така точно. Че много те моля, получи супер, се, много яко. Уникален подбор на парчета беше направил. Благодаря, благодаря, Джей. Дженифър Лопес, той... Ама ме взимаш, обещаваш, че ме взимаш по твоето крило? Взимам те, да, даже в другото ми видео те взимам. Ама ще карам, ще карам до джаз. Добре, някаква друга кола ще вземем. Тук някакво ламбургини твоя колега предложи, така че няма проблем. Да, каквото се намери това, нали? Да. Сега ние ще влезем в положение все пак. Да. Ламбургини. Ще ти отива, ти кажа. Джей, обаче искам сега да пожелаем за завършек нещо на нашите зрители. Обърни се към българите и нещо е такова позитивно, точно в твой стил искам да им пожелаеш. Ами аз винаги пожелавам на хората да са много добри, защото всеки един има нужда от това да споделя обич, да споделя позитивна енергия, защото ние живеем в ужасен град, в ужасна държава, в време, в много което... Много позитивно! Не, слушай сега да ти кажа. Във време, в което всеки един се е затворил много в себе си. Всъщност не си дава сметка, че това, което даваш на света, това ти се връща. И това е много важно, наистина, с усмивка да приемаме всичко, да се събуждаме щастливи и да правим, да работим това, което ни харесва и то да ни дава щастие. И иначе мога и на китайски нещо да кажа. Можеш ли? Лайниман. Я пак? Лайниман. Лайниман. Това значи правильно. Обичам те. Ами какъв по-добър завършик от Уайнихъм. Почти разтях, нали? Джей, благодаря ти за това гостуване. Ще те поканим пак при следващия ти сингъл. Надявам се той да скоро да задвижиш нещата. Започвам да го правя, така че се надявам, че до лятото ще издам ново парче. Супер! Чакаме го с нетърпение. Благодаря ти. И аз ти благодаря.